Алелуя. Всяка си не беше вярното може да прави възможно за тази привилегия, Господи, за този цялото семейство, Господи, за тази лично цяло Христово, Господи. И не си ти благодарен съм ти, Господи, за тези, които са влязали, Божи, за тези, Господи, които имат да влязат, Божи, свет. Благодарен съм ти, Господи, за апостол, благодарен съм ти за брат Николай, за брат Сумай, Господи, за сестра Светла. Благослови, Господи, години, празини, закривани, Господи, на Тебе се надяваме, полагаме, Господи, Свети Божи. Ела, Господи, ви живота ни, ела, ви сърцата ни, че на Тебе полагаме, Божи, на Тебе. Искаме, Господи, да бъдем и полезни, Божи свят. Господи, ти казва за Твоето слово, че наистина да се полагаме на Тебе, Боже, Ти си верен и правилен, Господи, който да избавиш страдалеца. Боже, ние си молим и да дойде тази сила от Тебе, да дойде тази сила, Господи, силата да дойде от Тебе, Боже, святи. И наистина, Господи, да чрез тази силата на Свети Божи Дух, Ти да отговориш на нашите нужди и проблеми, Господи, Свети Божи, и да се прослави Твоето име. Не веднъж, Господи, сме Ти опитали колко си благ и благослови, Господи, към онези, Господи, които Ти търсят и към онези, Господи, които Ти чакат. За това, Боже, ние Ти молим тази сила, Господи, силата на всяка Божи да дава изходи под тази тръгна ситуация, които се намират нашия брат и състига. За Тебе няма нищо невъзможно. Затова да молим, Господи, благослови ни и нека вярата и любовта, Господи, която имаме към Тебе, да ни помоли, Господи, тя да се умножава и тя да расте, Господи, за напред. Боже, тя да не отпада, но наистина, Господи, тя да расте, Господи, за да се прославя Твоето име. Благослови всеки един от нас, Боже, употреби, Господи, всеки един от нас в Твоето Боже си задал, да бъде съработник, Господи, от Твоето царство, да занеса, Господи, благата вест. И така, Господи, не само ние да свободим спасение, но да бъдем, Господи, тези, които приносим плод и дела достойни от години на Тебе, Святи Божи. Благославяме, Боже, сега Твоето име, благослови, Господи, Словото, че става Тебе, Господи. Това слово вече в неработа, нека да преработи и да дава плод от нас. Защото, Господи, ние искаме да бъдем променени, защото може ние искаме да се спомним с пълнотата на този, който изпълнява всичко по всички. Благодарим Ти, Господи, в името на Исус сега, благослови нека Твоето водителство и Твоето да остане, Боже, за да имаме едно такова чудесно време, Господи, с Тебе. Боже, пред Тебе стоим този час, смиряваме си, Господи, пред Тебе, а Ти се възвеличай, Господи. И щом, Господи, ние се смиряваме, Ти ще дадеш в живота ни и ще прерва, Ти ще даваш изходи хора. Името на Исус, Господи, благослови сега тази вечеря Словото си. Нека да попадне добра почва, Боже, святи, така че да получим вечния живот. Името на Исус се благодарим. Амин, Господи, явим слава на Тебе. И аз сега кратко да направя. Святи Господи, пред Тебе стоим, Боже, в този час. Благодарен си, Боже, влито в края на този ден. Отново тази възможност с брати и сестри, които са и в България, в Европа и в чужбина, да бъдем заедно събрани в Твоето име. Ето, Боже, сега Те моля да всички брати и сестри, Боже, които сега са на линия, и тези, които по-късно ще дадат, и тези, които ще са по-късно това богослужение. Ти благослави, Татко, укрепвай, давай ни сили, Господи Боже, давай ни вяра, давай ни, Татко, наистина да поставим верни пъти до край, наистина, Татко, да вършим Твоята воля и наистина се радваме за това, че имената е записани в небесата, Господи Боже, ние сме Твои. Сега Те моля, благослови Словото си и нека Словото Ти да не се върне празно. В името се помощи. Амин, Татко, амин, амин, слава Бога. Днес с Божията помощ ще така да прочете един стих. Това ще бъде началото, после ще прочете друга. В Деяние 17 глава, 28 си казва така: защото в Него живеем, дим и се съществуваме в Него. Темата ми, знаете, Бог е невидим, но Бог вижда всичко. Защото виждате, целият свят, той е пред Бога. Бог е Създателя, Бог е Творец, той Бог е вездесъщ, Бог е навсякъде. Понякога ние наистина казваме, къде е Бог, ако има Бог, що става това или това. Много често хората в този свят казват, ако имаше Бог, ще да има война, ако имаше Бог, ще да има зло. Да, и хората много често опрекват Бог за много неща, които са в този свят. Сега, обаче, в Словото Божие
отговори, че Бог е навсякъде. Той вижда всичко. Наистина Бог е в контрол на всичко, което става по лицето на цялата земя. А ако има зло по лицето на земята, Бог не е виновен. Виновен са Адам от грехопадението, оттам почна всичко. Но, нещо, което искам да кажа за Бога сега като начало. В Тимотея 6 глава казва така: Бог, който сам притежава безсмъртие, обитавайки в непресъдна светлина, когато никой човек не е видял, нито може да види, кому да бъде чест и слава вече на вечния век. Амин. Значи виждаме, Словото Божие казва, че никой не е видял Бога, нито може да го види. Сега в Словото Божие има моменти, в които Бог имаше взаимоотношения. Говореше лице в лице с Моисей. Имаше друг случай в Яков, говореше с Яков в Битие. Така не, че с много ще разразаем. Но като цяло вижте, ние не виждаме Бога, но Бог вижда всичко и Бог вижда и хората. Сега в Притчи 15 ти казва така: очите Господни са на всяко място и наблюдава злите и добрите. Значи, няма место, Бог да го няма. Няма такова место, да отиш някъде ще избягам, там няма да го знаете. Скоро говорим за Йоанна. Йоанн се опита да избяга от Бога, но няма къде да отиде. Видяхме, че се върна отново при Бога и отиде там в Ниневе и тогава да се завърши Божията воля. Сега, важното е наистина да знаем как може да видим Бога, защото хората така искат да видят Бога, както Тома каза, ако не видя, няма да повярвам. И днеска хората разсъждават така: ако не видя, ако не пипна Бог, че Бог може да ме видя преди всичко. Не с наши физически очи, но нещо други, с нашите духовни очи, които са сърцето на човека. И то става, разбира се, това откровение идва от Бога към нас. И когато Бог дойде се откри сърцето, така да, Боже, наистина теб те има. Сега в Ефесяни Словото Божие казва така: дано Бог нашия Господ Христос, славният Отец, ви даде дух на мъдрост и откровение, за да го познаете. После така: и да просвети очи на сърцето ви, да познаете коя е надеждата ви, към която ви призова. Очите на сърцето. Сега тук говори за нашия духовен поглед. Тук става дума за нашата вяра. Ние в физическия свят го виждаме с нашите очи, но с вяра приеме този, който наистина вярваме, този, който наистина ни дава откровение в Словото Божие. И важно е наистина, вижте сега, ще дам един пример в Словото Божие в Евреи, така самия Моисей. Самия Моисей, когато беше в царския палац, оттам избяга. Имаше причина. Но после каза така: с вяра напусна Египет, без да се буди царския гняв. Помните се по старшия въпрос. Моисей беше бил един египтян, когато един египтян биеше един евреин, и тогава Моисей отиде да го разтърве и уби египтяна. На другия ден двама евреи се караха и той отиде да ги разтърва тях. И тогава казаха: и мене ще убиш, като уби вчера. И тогава наистина това се разчу и Моисей се принуди да избяга. Обаче, без се бои от царския гняв, защото се държа като един, който беше невидима, който беше невидимия. Още Моисей средец, който виждаше невидимия. Това е голямата картина, нещо, което не се човек да може да просмисли. Ние понякога мислим, че Бог като човека ще говорим така, както виждаме себе някаква комшията или съседа. Не. Ще кажа къде и как ще видим сега Бог. При всичко, Бог се приема и се вижда с вяра. Евреи 11 ще казва така: а без вяра не е възможно човек да угоди на Бога. Защото всеки, който дохожда при Бога, трябва да вярва, че е Бог и че Бог възнагражда тези, които търсят. Да, много ще може да ги виждаме, да ги разберем, но когато вярваме в Господа, знаем, че Бог е този, който наистина ни дава вечен живот чрез вяра в Христос. И Бог е този, който е силен да извърши това, което е обещал, да смъне това, което е обещал за нас. Сега има въпрос. Как да вярваме, че видим Бог, който не виждаме? Това е много интересно. Вижте сега в Йоанна 4 глава, когато беше при Самарянката, те Самарянката, къде се покланяме, ели кой си там, ели кой си място, те казват какво се покланяха. И тогава Исус каза така: но иди час и сега, когато истини се поклоните, ще покланят на Отца с дух и истина. Виждаме така поклонение в дух и в истина. Тук няма значение пред какво се прекланяш, това, което виждаш. Има значение това, което вярваш. И каза така:
Бог е дух. И онези, които се покланят на Бога, с дух и светя се покланят. Така че не търси специална картина, специално място, нещо ще дадат, кой него специално да е. На всяко време, на всяко място, може да отвориш се. Още по-хубави Словото Божие каза, влез с кришната стаечка, там, където само ти и Бог. Говори на Бога, Бог се чуи и Бог ще ни отговори наистина. Що това става наистина, това е реално когато наистина, когато се доверяме на Господа и когато наистина вярваме в Него. Сега идва въпроса, откъде да бъда уверен, че Бог му вижда? Ще кажа, защо? Когато хората в този свят живеят в грях, вършат много лошотии и си казват, няма Бог, няма кой да ме види, няма кой да ме накаже. И пример, когато няма и наказание, живее в грях и си мисля, че това е живота, няма кой да го накаже, няма кой да го види. Обаче виж Словото Божие така. Псалом 14. Безумният рече сърцето си, няма Бог. Похвалиха се, направиха много зли дела. Няма кой да прави добро. Когато човек живее без Бога, живота му е безбожен. Отива наистина от лошо към по-лошо. Няма как да стане вижте. Много пък се казвало, няма как грешен човек да живее праведен живот и да мисли, че живее живота горе на Бога. Не, няма как да стане. Първо трябва да се прави отношение с Бога и тогава ще стават и до промената. Сега, откъде да бъдем, че Бог не вижда, вижте. Искам да кажа, че Бог е този, не само вижда, Бог е твой творец, Бог е твой създател, Бог е този, който наистина е дал живот в работа на майка си. Защото да го прави Бог. Когато го разбираме, той вече дал друг поглед на нещата. Той е твореца, създател на всичко видимо и невидимо. И каза така, в Псалма се каза така, ти си пред мен и зад мен и положил си върху мен ръката си. Това знание е причинно за мене. Къде мога да отида от твоя дух? И не можеш да отидеш. Няма къде отидеш. И каза така, ако възя на небето, ти си там. Ако сега долу, не му напада, ти си там. Ако река, поне тъмната ще ме покрие, дори нощта ще бъде видна около тебе. Наистина тъмната е скрила нищо от тебе. Но нощта свети като деня. Тъмната и светлината са еднакви пред тебе. И наистина тук после каза как наистина Бог образува човешкото тяло още от на майката. Искам да кажа, че нищо на този свят не става без Бога. Бог е този творец, създател на небето и земята. Бог е нашия творец. И нещо, което е важно, Бог не се оттрудил, той не остава едва не чукаме главата. Напротив, Бог наблюдава своите чеда. И Бог иска неговото творение, ако мога така. Иска неговото творение да потърси своя създател. Знаете, скоро разговарях с една жена и тя ми каза така. Фари, в край кащата, всички хора са Божи чеда. Викам, не. Божи чеда са тези, които вярват в Исус Христос. А всички са Божие творения. Разлика е огромна. Целият свят хора са Божие творения. Но тези, които приемат Христос, които приемат Него, те имат привилегията, станат Божи чеда. Яна от Венска така. А на ние, които го приеха, Бог даде право да се нарекат Божи чеда. И важно е да разбирам Христос Бог така. Господ гледа от небето. Наблюдава всички човешки чеда. Всички. От местообиталище гледа на всички земни жители. Онзи, който стави сърцата им, който познава всичките им работи. Искам да кажа, че Бог е вечен. За Него няма вчера, няма от всичко е днес сега. И никой с нищо не може да изненада Бога. Но Бог дава шанс на всеки. Всеки сам да избере наистина какъв живот да живее. И в Словото Божие казва така, Евреи 4.12. Евреи. Ще прочета малко по-ще, защото наистина така да стане по-ясно. И няма създание, което не е явно пред Бога. На всичко е голо и разкрито пред очите му, на този, на когото има да говорим. Какво ти да правиш? Може да се криш от човеците. Може да правиш нещо, което никой не те видя. И си мислиш, никой не ме видя. Той те вижда, разберете ме. Това е по-добра наистина да. За християните това нека трябва да говорим назидателно. Значи Бог навсякъде, Бог вижда всичко. Ако някога се грешиш, покай се пред Бога и се върни пред Бога. А хората в този свят, които не познават Бога, имат шанс да се помолят, се покаят и кажат, Боже, наистина, ако си теб тема, ела в моя живот, наистина приеми ме. И това е нещо много лично, много индивидуално.
В Изход 3 глава, когато Моисей, Бог каза на Моисей да отиде да изведе израелтяните, така е нафорена да пусне людите му. Тогава Моисей каза, ама кой да му кажа аз? Кой му праща? Кой да му каже? Как да му предам това, което става между мен и тебе, ако мога е така. И Бог каза, ще кажеш, че да праща моето име така, аз съм този, който съм. Сега звучи малко така неразбираемо. Аз съм този, който съм, но на арамейски и на староарабейски означава аз съм вечно съществуващия, вечно живеещият. Един, който няма начало и който никой няма да има край. Знаете, при време така и ме питаха така на шега. Добре, Фари, ти вярваш в Бога, ама добре, този Бог, преди да е бил тук, къде е бил? И да, не, Бог е бил някъде дошъл тук. Вика, виж, Бог никой не е трябва да ходи никъде. Бог винаги е бил, той винаги е съществувал. Така че всичко, което виждаме днес и сега, това е във времето, а Бог е вечен. Бог е над всичко. И във всичко е над всичко. Няма как с нашия малък разум, мъдрост да го разберем. Но наистина Бог не дава така да разберем от Словото Божие, така да го вярваме, да четем Словото Божие, дава ни вяра, дава ни така сили да вървим с Него. Сега, хората обикновено в този свят вярват на това, което им се казва, това, което чуват и виждат и това, което се обещава. Помните това, един от учениците на Христос, какво каза? Те му казаха, Исус беше така, сега замина. Те казаха, ако не видя, ако не няма да повярвам. И днес много хора така по същия начин се аргументират. Докато не видя, докато няма да повярвам. Но искам да кажа нещо, което е важно. Бог ни дава Словото Божие разкриване кой е Той, кои сме ние и какво да говори за алтернативата за вечен живот. Нещо, което Той след не може да ни даде. В Словото Божие, като Йоан 10 иска, къде се идва да отканне, за кой да погуби. А Исус каза, аз дойдох да имате живот и той е землен. Виждаме тук ясен контраст. В този свят дявола каза, яш пи, но си наведеха, това е живота, купони, всичко е толкова лъскаво. А Бог казва така, покай се, приеми ме и ще имаш вечен живот. Едно се приема с виждане, но се приема с вяра. И сега, и нещо, което е важно. В този свят хората могат да обещават много неща. Понякога всеки човек един от нас имал хора, които са обещавали. Това е сега днес, особено на фона време, в което живеем. Като навлизат изборите, всички партии обещават. Той ще правим, той ще правим, той ще правим. И когато отидат, вземат властта, забравят какво са обещали. Но при Бог не е така. Бог е верен да изпълни това, което е обещал. Вижте сами Авраам. Нямаше 25 години. Беше 75 години, когато Бог му каза, Аврааме, ще имаш дете. Авраам повярва Бога и там се ми за правда. Не на 25 години. 25 години. Дойде това дете. Обаче, преди да дойде това дете, Авраам чакаше 25 години. И защо? Ще кажеш така. Обаче относно Божието обещание не се усъмни. Чакаше, не съмняваш. Защо? Уверен, че това, което Бог е обещал, той е силен да го изпълни. Сега дума, всичко това, което Бог е обещал на хората, той е силен да го изпълни. По човешки обещаваме много неща, които не може да изпълним. Може да има желание, може да има добри намерения, но толкова не силите. И много пъти нашите обещания стават само така във въздуха. При Бога всичко е, както е написано, така го изпълнява Бог. Защото Бог е добър. И Словото Божие казва така, Евреи 3:8. Исус Христос е същия вчера, днес и завинаги. Бог е същия и днес. Той не се променя. Ние хора се променяме. Обаче Бог е същия. И сега въпросът ми, нещо, което е важно да разберем. Това, което е необходимо да знаем за Бога, според света, който живеем, той го дава на хората да го знаят. Вижте, не се иска едва не да вярвам нещо мистично. Едва не къде е Бог, ама едва не как да вярвам нещо, което не виждам. Чакай, има неща, които са видими и тези неща, които са видими, говорят много за този, който е невидимия. Ще кажа, вижте, дори учим, когато в Библейска академия, имахме един предмет апологетика. И тогава лектор ни каза така, погледнете една картина. Ти виж картината, тя е нарисувана картина, насъждаваш се, ти художника не го виждаш. Обаче виждаш картината. Самата картина, сама по себе си говори, че
Има един, който е нарисувал. Има един художник. Така и света, в който живеем. Света сам по себе си говори, че има един, който го е направил. Има един творец, създател. Някой казват, има някаква сила. Не, това е Бог. Вие кажете, в началото Бог създаде небето и земята. Това е нашата вера. И сега, в Римляни, първа глава казва така, 19-20. Понеже това, което е възможно да се знае за Бога, на тях е известно на хората. Защото Бог им го изяви. Сега дума, Бог изявява чрез творението, им каза, аз съм Твореца. Аз съм този, който направих. И им каза така, понеже осъзнанието на света, това, което е невидимо у него, силе човечната му сила и божественост, се вижда и ясно и разбираемо чрез творенията, така че човеци остават без извинение. Творенията говорят за Твореца. И вижте сега, ще прочета няколко псалми, които говорят много ясно това. Псалом 19.1 казва така. Псалом 19.1. Небесата разказват славата Божия и просторът известява делото на ръцете му. Начало е погледнете сега. Слънцето, луната, звездите, планините, моретата, океаните, тези големи гори, тази цялата природа, кой е създал? Има един, който държи си свят ръката си. Има един, който ги направил, това е нашия Бог. В словото Псалом ще ги казва, Господне е земята и всичко ще е в нея. И това е нещо много важно да го знаем. Сега, Бог говори на хората и днес чрез съвестта и чрез природата. А че човек даже да не чел Библията, да не вярва Бога, ако се замисли, как е дошло всичко това? Кога направил? Съвестта това е част от Бога в човека, съвестта. И съвестта може да бъде закоравена, може да бъде човек да слуша в съвестта си. Това вече от самия човек зависи. Но чрез съвестта Бог говори на хората. Вижте, в 17 глава, ще пиша няколко неща сега тук. Апостол Павел беше пред Ареопага, пред едни хора, които вярват много богове. Но той не отиде да каже, вашите богове са фалшиви, вие вярвате в фалшиви, мъртви богове. Да не казва така. Той иде при тях и им казва така. Атиняни, по всичко виждам, че сте много набожни. Едва не дигна малко така рейтинга. Ще виждам, че сте много набожни. Ама ще казва така. Аз ще говоря за един непознатия Бог. Виждам една табела там. Аз за него ще говоря. И ще се някой си им каза всичко. Бог, който е направил света и всичко, що е в него. Говори за Бог като Творец, създател. Който е господар на небето и на земята, не обитава в ръкотворни храмове. Нито съм потребен служение в човешки ръце, като да би имал нужда от нещо, поне сам той дава на всички и живот, и дишане, и всичко. Значи Бог сътворил, Бог дава на всички необходими. Живот, дишане, всичко. И направил тази кръв всички човешки народи да живеят по цялата на земята. С каква цел, вижте. Дори си казват целта. Понякога хората казват каква е целта на човешкия живот. Ето е целта. За да търсят Бога. Целта на творението е да потърсят Твореца си, Създателя си. В Амос пише ска така. Потърсете Господа и ще живеете. А Еремия 23 ска така. И ще ме потърсите и ще ме намерите, когато ме потърсите с цялото сърце. Значи, това откровение, което дава Бог чрез Словото Божие, той разкрива кой е Творецът, кой е Създателят, кой е Съдържателят, кой е всичко, на което кой е Господар на всичко. Именно той. Слава да бъде на Господа. Цял в Тимотия 6 глава. 6 глава. 16 кажем така. Той притежава безсмъртие, обитавайки небесна светлина. После в Тимотия 1.17 отново дава една картина на Бога. А небесният цар, на безсмъртният, невидимият, единственият Бог, да бъде чест слава до вечния кое. Ще колко нашва. Вечният цар, вечен, безсмъртен, няма чол, няма край. Невидимият, единственият Бог. В един стих колко много неща дава говори за нашия Бог. Слава да бъде на Господа. И сега, да е така, че Бог е невидим. Обаче има един, който показва кой е Бог. Има един, който дойде от небето да изяви Бога на тази земя.
И това е именно Божия син, Господ Исус Христос. Той дойде да изяви наистина Бога на тази земя. Йоанна 1:17 казва така: никой кога да не е видял Бога. Единородният син, който е в лоното на Отца, той го изяви. Знаете, нямаше цялата Евангелие на Йоанна и другите на места. Много пъти, когато Исус им говореше за Бога, той казваше: аз и Отец едно сме. Те искат да го бият с камъни. И той каза така: добре бе, ако не вярвате от думите ми, вярвайте на делата, които върша, че аз не виждам се от Бога. И така, Исус каза: аз и Отец едно сме. Сега, искам да кажа една малка картинка в Стария Завет. Бог как се явяваше на израелтяните и как им показа себе си, как им показа също той кой е. В Стария Завет, Изход 19 глава, израелтяните бяха честни 30 години под робство. Бог направи 10 чудеса. И в един миг изведе израелтяните с Египет и за крайна страница планина. И там им се яви, и там говори на Моисей. Но как се яви, какво видяха след когато се яви там? На светлината ден имаше грамотевици, светкавици, гъстъл на планата и много силен тръбен глас. И целият народ, който беше встана, потрепера. Как е става? Грамотевици, земетресения, гръм и народът потрепера. Бог слезе. Бог слезе при тях. Сега, те не видяха някаква картина. Това е нещо важно, че Бог не им показа някаква картина. Защото вижте, човек, по принцип, хората много с лека ръка обичат да правят нещо. Приема някаква картина и го нарисува, и му се кланя и вече това е Бог. И днеска много хора казват: това е моят Бог. Има си картината вкъщи, има си иконата и казват: това е Бог, и му се кланя. Обаче, сега, Словото Божие казва така, в 4 глава, 12 стих. Тогава Господ говори и след огъня: вие чухте глас на думите му, но не видяхте никакъв образ. Само гласа чухте. Вижте, и днес това е много важно. Не образа, а гласа. Това, което виждаме днес, не е важно да дадем с някакъв образ на Бога. Кой е Бог? В Словото Божие казва: аз че Бог е за нас и дух. На този етап нямаха да видим Бога. Обаче, гласа. Много важно гласа, който идва към нас. Малко ще говорим за това гласа. Когато той им говореше, не е важно какво виждаха грамотевиците, там светкавиците, гърма. Важно беше това, което казва, тогава даде 10 Божии заповеди. И наистина, този принцип е валиден и днес. Важно е да слушаме това, което ни казва Бог и днес. Не търси да видиш нещо едва. Има хора, които казват: сега искам да имам видение, Бог да ми се покаже, да видя какво става. Вижте, че там още в Стария Завет няколко случая. В Битие 32 глава, 30 стих, Яков и Бог се видяха лице в лице, казва Словото Божие. И след борбата, която имаше Яков с Бога, Яков стана сакат. Това беше един момент, в който наистина Яков среща с Бога. Друг момент беше, когато Изход 30 глава, това е много интересен момент, в който Моисей каза на Бог: Боже, искам да те видя. Значи, много пъти Бог и Моисей имаха взаимоотношения, Бог му говореше. В един миг Моисей се прочита толкова близко до Бога, каза: Боже, покажи ми силата вида. И сега така, тогава реши Моисей: покажи ми, моля те, славата си. Господ му каза: аз ще сторя да мине пред тебе цялата моя слава и ще поглася пред тебе името ми Йehova. И ще покажа милост към когото ще покажем и ще пожелая когото ще пожелая. Значи ще коса сега. Рече още: не можеш да видя лицето ми. Човек не може да ме види и да остане жив. Рече още Господ: ето място при мен, ще станеш на тая канара и да виждаме, че не може да видиш лицето, ще станеш жив. Така че, виждаме, Бог има на си определени изисквания. Целта, ако днеска Бог се явява на всеки и му показва кой е той, тогава няма да е необходима вяра. Ще сега да говорим да вижте хора с виждане. Не, Бог така, неговото творение да вярва в него. Вяра да бъде в взаимоотношението между нас. Сега в Стария Завет имаше момент, в който израелтяните Бог извели в Египет. И това нещо, което беше важно. През деня той беше пред тях като ден беше като облак, вече беше като огнен стълб. Когато облака стоеше, стана стоеше. Когато облака
тръгнеше и те тръгнаха. Сега трябваше хем, може да го виждат, хем може Бог да ги говори по този начин. Увидителство. Днеска, това, което може да видим, този, който трябва да говори, това е духа, който е в нас, духа. Това е невидим, духа в нас, но е реален. Наистина, трябва да бъдем чувствителни към святият дух, който е в нас, вярващи в Бога. Сега, и в Стария Завет виждаме облак и вече огнен стълб. Това беше външни белези. А днес белега е вътрешен. Святият, който е в нас, е храм на Бога. Слава да бъде на Господа. Сега, искам да кажа, тъй като някой ще каже, живеем сега в Новия Завет, нека да преминем към Новия Завет, в времето, което така описано за Христос. Сега имаше един момент, в който един от апостолите, Филип, иначе не става Филип, и с Христос им говореше тогава за вечността, че идва време, когато ще отива, искаш да ги подготви за небето. Те каза така, доволно от самия много обиталища, аз съм да ви приготвя място, като направя място, ще да взема, там къде съм аз да бъдете и вие. После каза, аз съм пътят истината и живота. Каза много неща в малко време. С малко стиха им каза много неща. И тогава Филип, какво прави сега? Филип му каза, Господи, покажи ни Отца и достатъчно е. Едва не си, вече няма да стъпваш нищо. И тогава какво прави? Исус му каза, толкова ли вече време съм с вас и не познаваш ли ме, Филипе? Който е видял на мене, видял и Отца, как казваш ти, покажи ми Отца? Не вярваш, че аз съм в Отца, Отец е в мене. Думите, които аз ви казвам, не от себе си говоря, но при бъдещия в мене Отец върши своите дела. Вярвайте ми, че аз съм в Отца, Отец е в мен, или пък вярвайте ми поради самите дела. Филип, един от учениците, един от апостолите, беше изпълнен в тази ситуация. Искаше да види повече това, което наистина, повече това, което виждаш. И той му каза, Отец е в мен, аз съм в Отца. Но всичко това наистина, но искам сега да дам един момент, в който, когато Бог отгоре от небето, заговори. Помните, Матея 3:17, когато Йоан Кръстител кръсти Христос. Тогава небето се отвори, каза Словото Божие, и дойде глас от небето, това е много важен момент. Вече тук Бог Отец говори. Каза така. И като се кръсти, Исус веднага излиза от водата. И ето отворихме се небесата и видя Божия дух, че се като гълъб на него и се спускаше. И ето глас от небесата, който казваше, този е възлюбеният син, който е моето благоволение. Това каза и Бог. Този е моят възлюбен син. Виждаме сега, какво говорим, че ни трябва да се слушаме в това, което Бог говори в Словото Божие. Сега, малко по-късно, в Матея 17 глава не си беше, на планата на преображението, вече, когато бяха там Петър, Яков и Йоан, и в един миг изпадаха в изтъпление, събудиха се и видяха, Исус не беше сам. Там беше Моисей, там беше Илия. И тогава отново дойде глас от небесата. И казаха, това е мой възлюбен син, в който е моето благоволение, не го слушайте. Виждаме втора част, не го слушайте. Сега, ако трябва да слушаме Господа, в Словото Божие, Исус когато почна да проповяда, какво каза, помните ли? Матея 4:17 каза така, покайте се, понеже Божия царство се наближи. Това говореше Йоан Кръстител. Това говореше Исус. Това каза Петър на Петдесятница. Това е основната стъпка днес. Покаяние. Защото това е най-важното. Може да всичко да имаш в този свят. Може да имаш пари, може да имаш хубава къща, може да имаш хубава вила, може да имаш кола, може да имаш всичко на този свят. Обаче ако нямаш Исус, нямаш нищо. Само си казва Словото Божие, Матея 16:6. Кой ще ползвам, ако спрят богатство на цялата земя, а загуби живота си? Кой ще взема душата си? Така че е важно наистина покаянието. Сега, с думи на живота. В Словото Божие сами се казва така. Плътта нищо не ползвам. Думите, които съм говорил, дух са и живот са. И нещо е много важно в Йоан 6 глава, 6 си, когато част от ученици бяха Христос, казаха, тежко е това учение, кой може да слуша? И стръмнаха. И тогава Исус и при Петър им каза, Петър, видиш ходите. Петър го каза, Господи, къде отидем?
Само при тебе има думи на вечен живот. Думите, които от небето, имат вечен живот. Слава да ви. Какво е необходимо тогава на самия човек? Кое е най-важното? Вечността. Повече от това няма. Животът тази е временен. Всеки човек идва и си отива. Но къде отива? Разбойника на кръста каза: Господи, спомни за мен. И с кому каза: истина ти казвам, днес ще бъдеш с мен в рая. И това е момента, в който човек затвори очите, който е вярващия, ще ги отвори в рая, в Божието присъствие, в нашата вяра, това е нашата надежда. Сега, кой е необходимо? 19-17 каза така. 19-17 си. Апостол Павел, бидейки Петериопага, правителството ми каза така: Бог, проче, без да държи бележка за времето на невежество, заповядва на всичко, на всеки се покаят. Това е заповед от Господа. Има небе. Бог е подготвил човечеството за хората. Но въпросът е, всеки човек трябва да избере. Първо, се покая, да избере Бога, да живее за Бога и да бъде при Него. Мога да кажа, като цяло, ще има две групи хора. Едните, които ще бъдат там, другите, които няма да бъдат там. Словото Божие каже, че Словото на кръста. Това, което прави Христос на кръста, това разделя хората на две. В Коринтияни 18 казва така: Словото на кръста е безумие за тези, които погиват, а е Божия сила да спасне тези, които вярват в Него. И сега, как може би хората в този свят да видят Бога, който се завижда, ако Бог е така? Именно по любовта. Любовта, която показваме както и никъде така към Бога, така и към хората в този свят. В Йоанна 13 Словото Божие казва така: по това ще познаят, че сте мои ученици, Негови, ако имате любов помежду си. Думя Словото Божие казва наистина, когато запитаха Христос, коя голяма заповед закона, кой беше казал? Да възлюбиш Господа своя Бог с цял сърце, с цял душа и да обичаш ближния като себе си. Виждаме отново любовта към Бога, любовта към ближния. В Матея 5 глава, 4 стих надолу казва така: да обичате и неприятелите си, и тези, които ни гонят, и тези, които ни преследват. Да обичаме и хората, които ни гонят. Друго всичко става от Бога. И наистина благодарим на Бога, че когато дойдем при Него, Той ни дава тази любов в сърцата. В Римляни 5.5 казва така, че любовта към Бога е тази, влява в нас съзнателен чрез дадения нам святи Божи Дух. Слава да бъде Господа. И сега съм да кажа, любовта и единството в църквата са много важни неща. Любовта и единството. И наистина, ако искаме наистина хората да виждат Бога в нас, трябва да живеем в любов и в единството най-вече. Искам да кажа някои неща, които в Словото Божие апостол Петър казва така: живейте като причастни чужденци на този свят. Хора, които преминават. Сега докато хората в този свят, които нямат Бога, те се опитват всеки начин да им повече. Някой даже сън не спят. Ядене и пиене. Купони, само когато сън спомени прави. И мисля, че ще живеят. Колкото грабят, толкова повече живеят. Не, това е една голяма заблуда. В Словото Петър казва: живейте като престижни чужденци, хора, които преминават земята. Нашия истински живот няма да земя. Животът е в небето. Така ще намерим важно наистина да разберем. Словото Божие казва, защото вашето кралство е небесата, откъдето очакваме спасение. Искам така да завърша с няколко неща, които да дадем. Първо, ние сме Божии чада. Преди време една жена ми каза така: всички сме чада на Бога. И аз казах: не всички чада. Чада са тези, които трябва да Господа. Всички сътворения. Така че ние сме чада на Бога. В друго къде сме, ние сме храм на Бога. Бог живее в нас. Не само, че Бог е навсякъде, не само, че Бог е всичко, но Той живее в нас. Друго, ние знаем, че там, където се прави двама и трима, в името на Господа, там е и Той. Така че, това са неща, които наистина трябва да насърчават. И да знаем, че никой не сме сами. Бог е винаги до нас. Той е винаги с нас. Той няма да остане, няма да забрави. В Исаия казва така: даже майка, кърмънца, забрави детето си, аз няма да оставя, никак няма да забравя. Така че, да имаме упование в Бога, който е навсякъде, Бог, който е всичко и Бог, който се крие за всички. И нека, живейки на тази земя, се опитаме, че живота, който живеем, да показваме не само вярата си в Него, но да водим хората, той свят към Него. Нека Бог да нам благослови. Гале! Нека се помним сега. Святи небесен Татко,
Пред Тебе си, Боже, в този час. Благодаря си, Боже, Словото, което е към нас. И наистина Твоето желание, ако се може, да разбирам, че Ти си Бог, който, ако не се вижда с нашите физически очи, си Бог, който си жив и си реален.